Здравейте, дами и господа, аз съм Роман Карасев и ви гледате YouTube Planet Judo. Днес аз дойдох до спортно училище в град Пазарджик и направлю едно малко интервю с директора на спортно училище Георги Георгиев, олимпийски медалист от Атина 2004 година по джудо. И говорим за развитие на спортно училище, развитие на спорта, физическо възпитание, не само в Пазарджик, а в цялата България. Заповядайте и гледайте YouTube Planet Judo. Добро. Абе, нас е да му ще попишеш работа в Куна. Не скай се. А, не, да се спрека 16 часа. Георги, здравей. Георги, кажи малко история за спортното училище. Спортното училище е единственото в нашата област и дава възможност много деца да се обучават. Беше закрито през 1994 година, когато аз завърших, и след това през 2007 година отново възобнови дейността си. И до сега вече имаме 16 вида спорт, 22 паралелки и над 500 деца. Сега ние заедно с Георги Георгиев идвам до музея на спортното училище. Георги, ние сега при музея на спортното училище или по принцип това е музея на цялото училище? Цялото училище е музея, повечето купи са на спортното училище, като има купи още от преди 90-та година, даже има снимки на спортисти, които са били преди 90-та година и много купи и медали и постижения, които са от сегашно време. 2017 година до сега. Кажи, какви най-известни спортисти завършиха тази училище? Разбира се, ти един от тях, така, и още някой, може би, има таки най-известни спортисти, кой завърши спортно училище в Пазарджик? Защото има много спортисти, които са завършили тук, имат медали от световни европейски първенства. Имаме и някои олимпийски игри, като Борислав Бодиков, например, олимпийски шампион по тенис на 1988 година. И за другите в момента не се сещам, има Николай Пашелов, също олимпийски шампион през 2000 година в Сеги. Така че има доста олимпийски медалисти и световни европейски шампиони на това училище. А в сегашното му издание от 2017 година до сега имаме няколко медала от европейски първенства в различните видове спорт, като един е джудото, имаме медали от боя до 21 годишните от европейски първенства и имаме финалист на световно първенство по подготовка от нашето училище. Сега ни идвам до офиса на директора на спортно училище Георги Георгиев. Заповядайте. Всяка година спортно училище приеме много ученици. И тук ви можете да разглеждате модернизирана професионалното образование и обучение, финансирана програма образование, съфинансирана от Европейски съюз. Георги, кажи ми, колко ученици може да приеме спортно училище всяка година? Всяка година приемаме около 100 ученика, 3 паралелки в 5-ти клас, по 26 човека, 108. Приблизително ние приемаме около 100 човека всяка година. Приемите от цялата държава или само определен регион, нещо от Пазарджик, с област? По принцип има деца
и от други населени места, но основно от Пазарджишка област идват децата в нашето училище. Основно от Пазарджик. А какви трябва нещо изпити правят децата, кога идват в спортното? Да, задължително. Значи, първо трябва да има добър успех и след това държи изпит по вид спорт. Ако иска да кандидатства в волейбол, държи изпит по волейбол. Държат основни изпити, бягане, скачане и други, нали, подобни изпити, плюс изпит по вида спорт, по който иска да кандидатства. И всеки спорт има параметри, на които трябва да отговаря определен ученик, за да бъде приемен в нашето училище. А изпитите така много сериозни. Кой, или различно, всичко зависи от каква е паралелата, 5-ти клас или 6-ти клас или нещо такова. Всичко зависи от квалификация на спортистите. По принцип, искаме да видим, че децата имат данни, които могат да им позволят след това да се развият като спортисти, а не да имат качествата вече на готови спортисти. Mm-hmm. Когато им позволява тялото и духа да станат добри спортисти, ние ги приемаме в спортното училище. А не искаме от тях да бъдат много добри в областта, в която искат да кандидатстват. Може никога да не е тренирал определения спорт, но ако има качествата, ние му даваме възможност той да опита да стане достатъчно добър, за да успее да реализира потенциала си. Какви видове на спортове развиват в спортно училище? Само олимпийски или... Има и няколко на олимпийски спорта. Развиваме 16 вида спорт, като най-масовия е футбол, след това са волейбол и джудо, после идват плувните спортове, плуване, петобой също така, фехтовка имаме, имаме бокс, имаме колоездене, имаме интересни спортове. Имаме също така от неолимпийските спортове, имаме карате, имаме и кикбокс и какво друго имаме. Лека атлетика има в училището, имаме доста добри лекоатлети в последните години. Миналата година имаме шампион на България в една от възрастовите групи. Така че в момента се развиваме горе-долу добре. Като вече и на спортната карта на България, в повечето спортове успяваме да спечелим по доста медали от държавните първенства. Колко е общата брой на спортни училища в държава в България? Само в Пазарджик или още има градове, които имат такива спортни училища? Има и други. Значи повечето областни градове. В България има 4 държавни спортни училища и 23 или 24 общински спортни училища. Като държавните спортни училища се финансират по различна методика, като тяхното финансиране и управление по-голямата му част от Министерството на спорта, общинските училища, менажирането и управлението има през Министерството на образованието. Сега аз знам ти как директор на спортното училище, но ти още и тренираш децата по програма джудо. Да. Всяки път виждам теб на тренировка. Кажи ми какво положение сега за джудо в спортно училище в Пазарджик? Сега джудото в нашето училище е на добро ниво. Имаме добри състезатели, поддържаме определен брой групи, в които има доста деца, има деца с потенциал и смятам, че за нивото на България джудото в спортното училище е доста добре. Всеки, кой завърши спортно училище, продължава ли обучение нека в Национална спортна академия или нека да отиват на другите места? Задължително ли продължава в спортна академия или нещо? Не е задължително, това е пожелателно. Който иска, продължава, който не иска, отива да работи някъде. Може да кандидатства и в друг университет, където иска. Тук получават средното си образование, имат предимство, разбира се, когато завършиш спортно училище, имаш предимство да кандидатстваш в Национална спортна академия пред всички останали, но това не означава, че всички спортисти кандидатстват. Например, миналата година от джудото завършиха 9 деца, само 4 кандидатстваха в Националната спортна академия. Вече 7 години, как от новата открива спортно училище в Пазарджик. За тази 7 години, кой
завърши спортно училище и поддържаш ли някакви връзки с момчета, с момичета, кои завърши спортната? Някой сега завърши, може би, и спортна академия? Сега, миналата година, беше първият набор, който завърши, 12-ти клас. И всички, които завършиха тогава, всички още продължават да тренират. Идват редовно в залата, тренират. Четирима от тях са в националния отбор. Утре заминават на Европейско първенство. Пожелавам им успех. Надявам се да реализират своя потенциал. Но не смятам, че джудото е добре. Продължават да тренират и след като завършат, поне за сега, ще видим до кога ще продължат. Какъв състав за преподавателски състав на спортно училище? Има ли такива известни, беше някакви известни спортисти, които постигнали високи спортно ниво? Или ти, как директор, за теб няма разлика за високи спортни достижения от преподаватели? Най-важно е да той имат нещо знание, добри знания за. По принцип всичко е важно. Важно е да има и резултати, важно е да има и знания, важно е да има и диплома, с която, нали, той да узакони своите знания, да може да преподава. Но в България има много малко хора, които печелят медали на големи първенства, световни, европейски, олимпийски игри. Така че е много трудно такива хора да имат нужната квалификация и да искат да работят в училище. Обикновено те работят в спортни клубове или в националните отбори. Това е приоритетно, но в нашето училище нямаме такива преподаватели, които да са на олимпийско ниво и да преподават в нашето училище по определения вид спорт. По принцип сега пълен състав на преподаватели на спорта или някакви всяка година имате някакви ваканции за нови преподаватели, може би да откривате новите посоки за нещо за спорта и трябва за това нови преподаватели? Ние всяка година се стараем да обновяваме както училището, учебните предмети, така и базата. Разбира се, всяка година имаме години, в които някои напускат, някои учители, други излизат в пенсия, тогава наемаме нови учители. До сега, като всяка година училището се увеличаваше, то беше ново училище и всяка година нарастваше с по нова паралелка, нова паралелка, нова паралелка, така 7 години. 7 години ние набирахме постоянно нови хора. И когато имаме нов вид спорт или определения вид спорт, има повече лица, които позволяват назначаването на още един педагогически специалист, тогава набираме отново нови кадри. Преди един месец свърши олимпийски игри в Париж и разбира се, България участва във всеки олимпийски игри и сега пак има някакви постижения, има и златни медали по борба и по другите медали. Какъв потенциал у младе поколение, кое сега учи в спортно училище, не е само може би в Пазарджишко спортно училище, а по принцип в цялата държава? Това мисля, че това е основната дейност за спортно училище, да развиват някакви потенциални бъдещи олимпийци, така ли? Еми, не точно, но това е основната цел, защото когато имаме лидери, когато имаме шампиони, тогава има много последователи. Те запалват децата да тренират, но просто спорта трябва да бъде като превенция за здраве и за успешни хора, тъй като всички знаете, че здрав дух се крие в здраво тяло. Ако тялото ти е слабо, тогава не може да очакваме духът ти да е силен и да постигнеш резултати. Но разбира се, в спортните училища ние се опитваме да подготвим децата, за да представят България на световните европейски върхове и олимпийски, разбира се. И мисля, че България има голям потенциал, просто липсват ни неща в завършващата фаза, в професионалната фаза. Накрая, когато националните отбори трябва да шлифоват тези състезатели и да ги накарат те да постигнат големия резултат. Там имаме някакви такива древни проблеми, които смятам, че може би в близко бъдеще постепенно ще се изчистят. Но винаги трябва да има някакви проблеми, за да има за какво да се работи. Смятам, че горе-долу такъв е потенциал на България да печели между 5 и 10 медала на Олимпийски игри, което е добре.
И се надявам следващата олимпиада пак да имаме толкова олимпийски медалисти. За теб, как за спортист, голям спортист, олимпийски медалист, европейски медалист, има много постижения в различни турнири по джудо. И как директор на спорта, как педагог, какви най-важни нещата, какво ти искаш да развиваш в твоите дейности как директор на спортната, в твоите дейности как на треньор по джудо и какви неща ти искаш да децата, които учи в спортната, развиват себе си? Първото, най-важното, което искам аз, което се опитвам да направя, е първо да дам личен пример на всички останали, на всички деца, как трябва да тренират и какви неща трябва да постигнат, да се опитват да постигат в живота и как да се държат. Като ръководител на училището да им дам възможност всеки един да развие своя потенциал. Тъй като всеки човек има определени заложби, но ако той не получи подходящата среда, в която да ги развие, той едва ли ще успее да реализира това, което може. Това е най-важното за мен. Да дадем възможност на децата да реализират потенциала си това в положителна посока. Тъй като всеки има такъв потенциал. И аз се надявам тук, че различния пример и че с нещата, които правим всеки изминал ден, да даваме по-голяма възможност на все повече и повече деца. А от децата, кои учат спортната, какво ти искаш от тях? Какво трябва от тях да стане по-добре? Какви основни, може би, правила за тях трябва да знаем? Правила. Трябва да обичат това, което правят и да имат волята да го правят всеки ден, тъй като живота вече има много предизвикателства. И ако ти реагираш на всяко едно нещо, не можеш да развиеш себе си. За да развиеш себе си, трябва да бъдеш малко абстрахиран от околния свят и да не залиташ много. Искам, ако могат да бъдат по-концентрирани и по-мотивирани в това, което правят, да имат подходяща социална среда и да вървим в една посока. Благодаря много, Георги, за тази интервю и искам да и знам, че повече хора в България искат да развиват своите деца, родители особено. И от себе каже, аз много години по принцип с Георги работим заедно тук в България, развивам спортна, развивам джудо и искам да поканя всички в Пазарджик. Опитвайте възможност да развивате своите знания в спортно училище в Пазарджик. Георги, благодаря ти. И аз благодаря. И довиждане.